Eu acho que é lá. Cristo gai, o que gai é esse bal? Ou não cobrime? Qual que não cobrime? Puxa o gás no marato. Ah? O que gai é esse puxou? O que gai é esse bal? Não cobrime? Qual que não? Чека ти казва, че никога не е бал, бе. Месеци. Месеци или години? Години. Изобщо не си бал? Не. Та стойка ще найбеш? Възразение. Ще найбеш? Възразил съм ти. Добре, бе, ще беш ли стойка? А? Вече не закосвам никой. Вече не закосваш никой. Жена не закосвам. Жена на почет. Какво жена? На почет. На почет? На почет жена. Пет ли ежда на стойка? Ще я чукаш? А? За път ще я пъскам. Ще я пръсаш ли? Пуши.